по-лесно ми е да възприемам моята работа като някаква форма на изкуство. Може би мечтата на всеки един от нас е да може да сепарира, да раздели работата от личния живот. Но аз мисля, че това не е възможно. Когато си постави цел и я следва, и е систематична и последователна, няма как да не успее, независимо какво е това. Така че човек трябва да се цели винаги високо, защото дори да не достигне до това ниво, пак ще натрупа достатъчно умения. Но егото е нещо, което като цяло трябва да гледаме и да потискаме в себе си. Добре дошли в следващ епизод на С усмивка към успеха. Днес мой гост е стоматолог, който е известен в България със своята изключителна прецизност и естетичен усет, особено в фронталните възстановявания. Той, освен със своята успешност в кариерата си, е известен и с това, че е международен лектор от 5 години насам и е единственият българин, който е член в Zen Dentistry Academy. За хората, които го познават отблизо, той е човек с много силни ценности и е отдаден на професията и на семейството си. Нямам търпение да започнем разговора след малко. Днес на гости ни е доктор Калоян Пенчев. Привет! Здравейте! Първо как аз си? Искам да благодаря за интереса към мен и аз съм фен на поредицата, гледал съм подкастите с останалите колеги. Мисля, че се получават страхотни видеа, доста интересни за аудиторията. И за... то това е идеята, да си говорим, нали, Да. така открито, да стигне и до млади специалисти, и не само, пък и да по някакъв начин да успеем да приобщим по-голямата част от колегите, нали, така да ви съберем че малко сте се разединили, ама сега ще си поговорим за това. Кажи ни първо, ако можеш да се представиш така извън стоматологията с една дума, каква ще бъде тя? Извън стоматологията, малко ми е трудно веднага да се сетя, защото стоматологията вече дълго време е част от моя живот. Така е. Но ако става въпрос за моите хобита, нещата, които обичам да правя извън професионалния си живот, по принцип много харесвам планината, прекарвам време в пътуване с семейството си, с жена ми и детето ми. Обичам зимните спортове също така. Но си много така, доста си прецизен за всяко нещо и си много добър човек, това също искам да го кажа. Това не съм убеден, че е така. Така. Последното. Но аз смятам, че прецизността, тя не е част от моя характер, тя се е изградила с времето. И по-скоро това, което мисля за себе си, че притежаваме целенасоченост и като се захвана с нещо, обичам да влизам в детайли в него. Добре, а ти какво дете беше? Това цялото нещо идва ли и от детството си? Като дете също ли беше така толкова прецизно? Обичаше... Фройд е казал, че всичко идва от детството, по принцип. Но... Разкажи ни какво дете беше. Сега от моята гледна точка си бях добро дете, но може би трябва да питаме родителите ми. Като цяло в училище бях отличник, имах високи оценки. Зубър. Така ми изглеждаш между... Не зубър, като човек, който много така е учил и се старал. В нашия клас в гимназията се гледаше с лошо око на някой, ако има под 5,90 успех. Така че се вписвах добре в тази среда. Не, имал съм доста буйни такива моменти, като всяко дете сме правили много бели. То без това не може. Да, но като цяло не съм имал някакви много проблемни ситуации. Послушен бях. Ако може така да се каже. Имаш ли спомен от детството ти, който често те кара да се връщаш и да си спомняш за това кой си? Нещо така конкретно, което ти е останало. Да, имам такъв спомен. Той беше когато, точно за това, което казах за моя клас в гимназията, аз завърших математическа гимназия в Търново и приема в нея беше труден. И след 7 клас трябваше общо взето човек да изкара над 5,50 по математика на изпита, за да го приемат в този конкретен клас. Тогава се спомням, че в 7 клас вече се подготвях активно, но
имахме в прогимназията, в училището, което учих, имахме един учител, който заместваше нашата учителка. Да. Той идваше от математическа. И така се обръщаше към всички ученици, ще ви дам малко по-лесни задачки. Вие все пак не сте на това ниво, каквото са моите ученици в математическа. Нали, не е сигурно дали ще може да се справите с тях. И си спомням, че когато ми мина изпита по математика, го срещнах този господин случайно на улицата и му казах: господин, мисля, че ще се видим на есен в училище в математическа гимназия. И тогава за първи път разбрах, че когато човек полага много усилия, е целенасочен и целеустремен, тези усилия рано или късно се възнаграждават. Но и нашите много ми помогнаха и много се занимаваха с мен, за да... Ти единствено дете ли си? Да. Еми супер, математическата гимназия, това си е голяма хапка. В смисъл, доста трудно се влиза. А във Велико Търново, там ти кога всъщност дойде в София? Аз дойдох в София, тук си... когато ме приеха да следвам дентална медицина. Това беше преди 5-6 години. Да, тъй сега скоро. Далечната 2007. И да, от тогава живея и работя тук. А прибираш ли се от време на времето там? Да, доста често. Търново си ми е любима дестинация, любим град. Там съм израснал, така че гледам уикендите, когато е особено хубаво времето, сега пролета, да ги прекарваме с семейството ми там. Добре, кога усети за първи път, че стоматологията всъщност ще бъде твоя професионален път, твоя живот, така да се каже? Това... Защото ти си учил математика, математичка, това малко се едно нищо, ставаш инженер, нали? Нещо така... Обикновено в хората се ориентират доста рано и те влизат паралелки, химия и биология, ако ще кандидатстват в сферата на медицината. Аз идвам от семейство на лекари, така че бях решил, че ще следвам тази посока още от рано детство, да кажем 3, 4, 5 клас. Вече знаех с какво ще се занимавам. 3, 4, 5 клас, мале, браво. Защото такава беше работата, че много често се е случвало на някои нощни дежурства да присъствам в кабинета в болницата дори. И тогава беше много интересно като спешно отделение. За едно дете такива неща са много любопитни. Също моментите, в които можеш да се повозиш на линейка. Така че аз много харесвах тяхната професия и знаех какво ще следвам. Още от тогава, звучи странно, но мислех да стана лекар. Вместо това станах лекар от ТЕМО. Така ли му викаме вече на професията? Има разлики, но и нашата професия също е доста благородна и красива. Разбира се. Добре, каква е твоята визия за професията? Моята визия за професията, може би... Чух от един човек, че е много интересна твоята визия. Искам да я чуя. Да. Аз по-лесно ми е да възприемам моята работа като някаква форма на изкуство. Добре. И медицината си е изкуство, като се замисли човек. И всяко нещо, което правим, ние допринасяме за щастието на хората, но ние допринасяме за нашето лично щастие и удовлетвореност от него. И когато завърша случай, който е станал добре, аз му се радвам обикновено първите няколко часа, после започвам да му намирам всички кусури. Но той носи много по-голяма удовлетвореност, отколкото финансовото изражение на нещата. И за мен професията е форма на изкуство и аз нося това щастие, когато съм постигнал професионален успех, съм щастлив и в личния си живот. Когато нещо не се е получило точно както ми се иска, обикновено близките ми хора го усещат това. Не е хубаво, но е истина. Добре, в къщи, сега като каза близките ти хора, не е тайна, знае се, че твоята жена Роси, която аз много обичам и харесвам. Много се радвам, между другото, че се запознахме с вас преди една година, ще разкажем и за това. И тя всъщност, вие работите заедно. От колко години вече? Много. Ние сме заедно, общо взето от деца, кажи речи, защото от първи курс се запознахме и от тогава заживяхме заедно, от студенти. След това тя се насочи в тази сфера, дълго време беше асистент в различни клиники, аз също през това време работих на различни места
Но ние дълго време след това работихме заедно, но от около 3-4 години вече не може да се каже, че сме всеки ден един до друг, защото тя си има ангажименти с дъщеря Защо не ни. излизаш от кабинета, така или иначе? Да, и мога да кажа, че не е много лесно да се работи с... Точно това искам да чуя твоята гледна точка. Нали, има много твои колеги също, които са рамо до рамо със своите партньори в живота, но как, ето ти казваш, ако нещо не ти е окей, ти го вкарваш в къщи. Как се справяте с тези ситуации? Така, говорите ли често за зъби в къщи? Да. Значи, тя... Може би мечтата на всеки един от нас е да може да се парира, да раздели работата от личния живот. Но аз мисля, че това не е възможно. Да. Защото много често се случва, след като приключа работа, аз да мисля за някакъв пациент, да мисля за някакъв план на лечение, на нея също да й се обаждат за часове, някаква по-сравнително успешна ситуация, за която трябва да се реагира. Така че работата си присъства в личния живот и за добро и за лошо, но това сме си избрали да правим. Да. А като казваш, че не е много лесно, какво имаш предвид? Какво ти идва? Не е лесно, защото когато работиш с човека, с който живееш, много често си позволяваш да говориш по начин, по който не би говорил с някой човек, с който не живееш. Да. С него и обратното също. Но с течение на годините мисля, че тези неща се овладяват и хората олягат и не се провокират толкова един друг. Да, може би, защото ако е някоя друга дама, която примерно ти е чужда, едва ли ще си позволиш да й повишиш тон или нещо така да й кажеш, така че нищо, сърца за роси и така. Кажи... Ние последните години преди да излезе майчинство си работихме в абсолютно идеална хармония екип и тъкмо така вече се сработихме перфектно и сега отново не работим заедно, но скоро време пак. Но пък е хубав повод, така да се каже. Със сигурност. А какъв щеше да станеш, ако не беше зъболекар? Мислил ли си по този въпрос или... Има ли така момент, в който си кажеш, майната му на това искам да съм еди какъв? Не. След като вече съм завършил и започнал да го работя, никога не е имал момент, в който съм съжалил за избора си. Но аз не съм се родил да бъда зъболекар, това съм сигурен. Не ми е това призванието, да. Просто си харесвам работата. Мисля, че и с друга работа да се бях захванал. Отново, малко или много с течение на времето, щях да стълбикна това, което правя. Просто съм такъв характер. Но, ако трябва да кажа нещо, което ми е идвало отвътре и без много усилия съм постигал успехи в него, то със сигурност това е спорта, ските. Защото аз никога не съм тренирал и не съм се обучавал. Просто така ти идва отвътре. Да, но аз преминах и курсове през НСА за ски инструктор и това ми е много силно хоби, да кажем. Добре. То всъщност аз знам, че ти имаш много хобита, не е само това. Знам, че обичаш китарата. Така също, нали, с ските казваш, всички зъболекари ще излезем еднакви. Не, всеки си има някакво хоби, да. От тези неща, освен само ските ли всъщност практикуваш в момента или свириш ли на китара? От тези неща много малко време остава за тях, след като се роди дете. Той е на 3 години вече! Така е, но в последните 3 години нямам много време за хобита и нямам толкова време извън работата да посвещавам на такива дейности. Ти сигурно искаш свободно си време да прекараш с детето, с семейството си. Да, точно така. То е изключително ограничено, тъй като основната част от работния ден минава в кабинета и след това имаме само няколко часа вечер и съвсем малко време сутрин. И аз предпочитам да зарежа хобитата си в тези моменти, да се отдам на вниманието на дъщеря ми. Така или иначе, тя като порасне, ще си отиде и ти ще имаш с Роси време за вашите хобита след години. Бъдещите проблеми са в бъдещето, както казва един много уважаван от мен колега.
Така е. А разкажи ми, стана ми интересно, понеже разбрах, че си единствения българин, който е член на тази Дзен Академи. Да. Доколкото ми е ясно, това не е някакво членство, за което ти си плащаш или нещо подобно. Там е трябвало да преминеш някакви тестове. То има няколко форми. Разкажи как се става, какво ти носи това членство всъщност? Лично удовлетворение ми носи най-вече, защото показва, че съм се справил добре в работата си в определен момент от живота си. Да. Аз мисля, че най-голямата група, към която всички зъболекари принадлежим, е групата на денталната медицина, на зъболекарите. Тези микроотделни групички, които се формират, не са нещо лошо, разбира се. Те стимулират контакти, но хубаво нещо са, но все пак ние всички сме еднакви, зъболекари, завършили дентална медицина. Иначе как става членство в Дзен Dentistry Academy? Обикновено трябва да демонстрираш някакви клинични случаи, умения, по-скоро. Това става или на курс, в който вземеш участие и се представиш силно и бъдеш оценен, или чрез апликация така да подадеш с твоя работа и тогава по преценка на така по-високо поставените членове на асоциацията могат да те присъединят към нея. Но групата е изключително силна, съставена от едни от най-добрите зъболекари в сферата на директните композитни възстановявания. И да, радвам се, че съм част от това, но истинската ми група е денталната медицина. И то пак е свързано, нали, с дентална медицина, така че със сигурност е много голям принос, нали, това твое участие там. Аз вярвам в това. Бях щастлив, когато това се случи, но мисля, че човек колкото по-малко време отделя да се радва на някакви успехи, толкова по-добре. И по-бързо. Много скромен. Толкова много неща си постигнал за немалко време, нали, от живота си. Това е много хубаво. Аз наистина, когато се запознахме миналата година, много се впечатлих от... Вече не е толкова малко време. Добре, пак да се върнем, че забравих да те питам, как се промени ти всъщност, когато стана баща? Защото казваш, нали, откакто имаш дете, аз нямам дете, само съм чувала, нали, за това, че много живота ти се променя изцяло. Ти си млада, има време. Да. Това, което най-много променя детето в човека, е, че го прави доста по-уравновесен и търпелив. Защото в моментите, в които то има нужда от теб, ти трябва да му дадеш своето внимание, дори когато то плаче, когато не е в настроение, така че изгражда много търпение и много себеотдаденост също така. Тоест, може би това е, на което детето те е научило, на търпението. На търпение, на себеотрицание, на отдаденост. А кой е урокът, който най-много искаш да дадеш на твоето дете? Може би във времето, като порасне, да го научиш нещо, което да... Че няма невъзможни неща и че когато си постави цел и я следва, и е систематична и последователна, няма как да не успее, независимо какво е това. Защото постоянството побеждава всичко останало. Таланта е нищо без постоянство и сам по себе си не може да помогне на човек достатъчно. Постоянството е това, което най-много може да допринесе за постигането на една цел. Така значи виждам, няма невъзможни неща. Няма така и аз вярвам в това. Добре, ти, както казах в началото, си известен със своята прецизност в възстановяванията в фронта, така да се каже. Какво виждаш ти в един случай на фронтални възстановявания, което, примерно, пациента като дойде не го вижда? То, всъщност, ти виждаш много повече неща като един, нали, клиницист, доктор, но имало ли е такъв момент, в който пациент да дойде да ти каже, не, стига вече толкова добре съм, супер съм, нали, не иска да стои повече на стола. Защото аз знам, че бавничко стават тези неща. Имало е, не един. Значи, това е много интересен въпрос и благодаря за него. То, ако аз
виждам по-малко от пациента си, значи съм си объркал професията тотално. Да. Когато пациента влезе и седне на стола и започне прегледа, аз виждам, разбира се, много повече неща, от които той забелязва. Винаги питам и неговото виждане по въпроса е какво той си представя, но общата картина трябва да е в моето съзнание. Ние все пак за това учим 6 години и после полагаме много усилия за след дипломна квалификация, за да можем добре да анализираме един клиничен случай. Това, което виждам е микротекстура, прозрачност, форма, разположение на гингивалните зените, всякакви такива детайли от нашата работа, които предполагам, че за пациентите са много далечни. Обаче, когато ги съединим в една голяма картина, тогава случая би изглеждал съвсем завършен. И как успяваш да убедиш пациента да има търпение, да остане и да... Да. Защото, примерно, той, може би ти по време на естетическото възстановяване, ти сигурно им даваш огледало да се видят как върви или не? Не знам, ако примерно им даваш, аз представям, и той ти казва, той може би няма да може да говори в този момент, нали, че е супер и примерно му е достатъчно това, не иска повече, а пък ти виждаш още толкова много микро детайли, които искаш да направиш. Не знам, всъщност показваш ли им или сядат на стола и това е, докато доктор Пенчев, докато не приключи. За щастие, ако трябва да съм искрен, не ми се налага много да ги убеждавам. Да, те идват... обикновено идват достатъчно убедени. Да. Понеже или са реферирани от мой колега, или познават и са препоръчени от мой пациент. Мое задължение и моя отговорност е аз да направя тяхната усмивка красива. И не трябва да прекалявам с тяхното мнение. Това е едно и също, все едно да искам да си построя къща, да отида при един архитект и да му казвам, според мен, къде да са основите и носещите стени. Макар че толкова много математика, може и да можеш да кажеш. Математиката някъде около 9-10 клас почна да приключва заради химията и биологията. Да, трябваше да отстъпи. Добре, има ли момент, в който си работил върху детайл толкова дълго, че ти дори самия да си кажеш няма какво повече да се направи, нали така? Да, разбира се, че имало такива моменти, много са, но това, че привидно, ако се опитваме да направим нещо и не успяваме и виждаме, че резултата ни се получава идеален веднага, това не значи, че ние не постигаме някакъв прогрес в тази посока. На мен много пъти ми се е случвало да виждам първи случай, който не ми се е получил добре, втори, трети, четвърти, някак си едно, през цялото време стоя абсолютно на едно и също ниво и няма никакъв прогрес в работата ми или поне не го забелязвам. Да. И изведнъж нещата започват да се подобряват рязко. Това е защото всеки случай и всеки детайл, който се опитваме да възпроизведем, ни учи на нещо. И лека по лека тези знания се натрупват в нас и в един момент, когато количеството им стане достатъчно, те придобиват материално изражение върху нашата работа. Така че всяко усилие се струва, дори да не виждаме на пръв поглед резултат от него. Добре, имаш ли някоя смешна случка с пациент, която примерно да те е накарала нещо да се почувстваш така неловко или нещо? Разкажи ни така да чуем. Един път имах една така, да кажем, възрастна дама, пациентка, която, нали, обикновено прегледа започва с фотодокументация и аз имам нужда да поставя екартьори и да направя интраорални фотографии. Да. При което аз помолих пациентката да се завърти малко на другата страна. Да. Наляво имах предвид, за да мога да снимам добре десните зъби. Пациентката обаче се завъртя направо наобратно, застана по лице на стола. И аз дълго време стоях на стола? Да, аз стоях с фотоапарата, не знаейки какво да кажа точно в този момент. Аз имах предвид само леко наляво, нали? Не чак така. Все пак не сме на един друг специалист има за такива неща. Да, не, то наистина кой знае какви други такива не се сещам за по-нелепа и странна ситуация, но този мисля, че е достатъчно. Добре. Какво мислиш за... Това сме си говорили с други твои колеги за егото.
Това е нещо, с което според мен много трудно се бори един човек. Повече пречи ли ти или ти помага по някой път в професията? Всеки човек има. Имаш ли его? Аз нали не го усещам. Всеки човек има его. Това е... Няма как да се отървем напълно от него. Ние трябва да се опитваме да потискаме. Аз според мен има два вида его. Едното е лошото, другото е доброто. В моята представа доброто его те кара, като видиш някой, който прави страхотни клинични резултати, да си кажеш, добре, този е страшно добър, ама какво да не би да има трета ръка. Аз съм също човек като него. Би следвало и аз да мога да получа подобни резултати, ако не чак същите. Така че човек трябва да се цели винаги високо, защото дори да не достигне до това ниво, пак ще натрупа достатъчно умения. Но егото е нещо, което като цяло трябва да гледаме да потискаме в себе си. Все пак нашата професия е много благородна и много красива, но ние не присаждаме сърца. И трябва да сме здраво стъпили на земята. Тя е артистична, тя е красива професия, но има и по-важни хора от нас. Щом така казваш, аз няма да казвам нищо. А относно твой перфекционизъм, това сигурно много ти пречи в работата. Нали? Колкото ти помага, толкова сигурно ти и пречи. То е нещо, което не мога да изкарам от себе си. Аз съм такъв, какъвто съм. А ти коя зодия си? Аз съм зодия крокодил. Крокодил? Няма такава, нали? Няма, освен по китайския хороскоп. Освен по китайския нещо, не ги знам. Шегувам се, разбира се, аз просто не вярвам толкова в зодия, но в принцип съм везни. Така се някой може пък и да си каже, аз само при везни стоматолози хода, нали? Защото стигат тези видеа и до пациенти, не само нали, до докторите. Да, зодия везни съм, но не знам това как се отразява на... Нищо, някои други хора знаят сигурно, с които с това се занимава. Които не са зодия крокодил. Везни ми, то малко си така, нали, хем... Всъщност е много добре, сега си го обяснявам, защо си... Не, шегувам се. Перфекционизма ти няма как да го изкараш от себе си, казваш и реално колкото и да ти пречи, така ти помага в работа. Затова си толкова добър, сигурно, защото си много прецизен. Това дали съм добър, по-скоро трябва да го кажат пациентите, но едно знам със сигурност, че никак не обичам да не довършвам нещата. И нещо, което не ми харесва, би го поправил, ако трябва 100 пъти, дори да не е спечелял това, дори да загубя клинично време и да знам, че пациента няма да си плати за допълнителната корекция, би го направил, жертвайки времето си, за да се получи резултата, от който ще съм малко по-удовлетворен. Добре. Ти, както казах, си международен лектор, така от 5 години насам. Кажи ми, коя е първата лекция? Не от 5 години чак, но... Не е ли? Добре. Тази година имаше страхотно събитие, на което щях да участвам. За съжаление, точно преди 2 дни ми казаха, че се отменя във връзка с военния конфликт в Иран. Иначе събитието беше на изключително високо ниво и много се надявам то да се проведе все пак, тъй като лектори в него ще са имена като Жорди Маноута, Лио Джинджин, Филипе Безера и трябваше и аз да съм там. За мен това е огромна чест да участвам на сцена с подобни лектори, от които съм всъщност първият учебник за композити, който си купих още като завърших, беше на Жорди Леарс. Това е бестселър в тази област. Но за съжаление... Как се става лектор да застанеш на една сцена с тях? Не знам. Все още. Нещо са видяли в те, поканили сте или имаш връзки? Да. Това, което можем да правим е, защото повечето хора са в социалните мрежи и трябва да сме активни там. Да. Като, например, мой приятел доктор Иво Пашов, с който даже имах удоволствието 6 месеца тук да поработим заедно. Супер. Той е Instagram монстър, качва страшно много красиви неща, случаи и от него така видях, че ако човек иска да бъде забелязан и то на малко по-международно ниво, той трябва да бъде активен в Instagram и да качва работата. Тоест ти се справяш, но сам ли го правиш или ти помагат? Защото това
Отнема време. Не, сам го правя. Клиничните случаи така или иначе си ги документирам. Да. И това, което се струва качването, защото не всеки клиничен случай е идеален, няма такива варианти. Имаме неща, които не се получават добре и ги преработваме. Но когато направим нещо, което е готино, можем да се похвалим с него и така привличаме вниманието на аудиторията. Така е, да. И на пациенти също се вижда. То вече един пациент, като тръгне да се избира за лекар, какво прави? Влиза да види. Точно така. А има и много добри специалисти, които пък въобще не са в социалните мрежи. Да, така е. Това може би са дори от малко по-старата генерация и не само. И не само. Да, Аз познавам страхотни зъболекари с страхотни клинични случаи, от които съм се учил, и въпреки това те не са толкова активни. Това е въпрос на избор. Да, въпрос на избор, но все пак определено е плюс. В крайна сметка живеем в такъв свят. Според мен е плюс. Зависи човек какво иска. Винаги какви са му намеренията и какви са целите му. Но социалните мрежи подпомагат нашето развитие като професионалисти така е, да. В сферата на провеждане на курсове и лекции. Казваш курсове и лекции, ти, как казахме, си водил лекции. Тук в България също си правил някакви обучени курсове по клиники. И миналата година направи самостоятелен такъв курс, като беше в залата на Патриция, в академията. Как въобще ти хрумна това нещо да го направиш? Защото това е много време, много труд. 3 дни беше курса, да кажа. Но пък много готино, наистина много готина атмосфера ми направи тогава впечатление, защото ние не се познахме и толкова всички, такъв един добричък и Роси, толкова сте старателни, прецизни. Просто много се впечатлих. Много се впечатлих наистина от цялостната концепция на събитието, така се каже. Да, как реших да го проведа курса? От дълго време си мислех да направя нещо подобно. Колегите са ме питали, имали са интерес, писали са ми доста пъти. И аз всеки път отказвах, защото мисля, че моята основна работа не е провеждане на лекции и курсове, тя е клиничната ми работа. Но въпреки това не смятам, че е нещо, напротив, смятам, че е нещо добро. Сенека е казал, че ако запазиш нещо само за себе си и не го дадеш на друг, няма смисъл от него. Така е съзнанието. Ако нещо съм разбрал и открил за себе си и съм го споделил с някой, то е по-ценно. Затова реших да направя така един пробен курс и да видим как би се получило. Сами аз изкарах едно обучение при доктор Щербаков. И неговия курс също е 3 дни, много интензивен, хареса ми формата, който той предпочита. Направих му подобен, в подобен формат и така, просто то се случи от само себе си. Не съм го натискал това в тази посока. Колко време ти отне подготовката за него? Няколко месеца беше. Трябва да питаме друг човек, който е по-организиран от мен. В тези неща, да. Да, Роси изнесе цялата тежест на гърба си общо взето с организацията. На мен ми остави само клиничната част. Но... И тя не беше малко никак. Да, тя също е един голям процент от целия курс. Така искам да те провокирам малко. Добре. Не мислиш ли, че има прекалено много стоматолози в естетичната сфера? Все повече се насочват, според мен, към тази сфера. Да. Няма толкова ендодонтисти. Това е мое мнение, не съм правила някакво проучване. Да. Сякаш е тренд, мода. Да. Защото пациента го търси ли или защото се изкарват повече пари от това? Разбира се, че ние живеем в свободен пазар и той определя това какво ще се продава. Когато има търсене към някаква услуга, нормално е тази услуга да започне да бъде по-предлагана и да се получава съответно конкуренция в нея. Аз смятам, че няма сфера в стоматологията, която да не е естетична. Да. Всяко нещо изисква естетика. Хирургията, например, позицията на папилата на зенита.
ортодонтията, дори ендодонтията. Когато се направят едни красиво запълнени канали, те изглеждат много естетично на рентгенография. На рентгенография обаче, едва ли някой ти каза, аз съм много добре ти е запълнен канала, кой ще го види? Да, така е. Нашата Но пък е много работа... важно. Това е естествено, като те боли зъб, нали? Смисъл... Нашата работа е много видима за пациентите и много атрактивна за тях. Но дори да направим най-красивото си възстановяване на зъб, който не е излекуван добре, ние ще имаме проблеми. Така че всяко нещо върви ръка за ръка и естетиката трябва да бъде част от нашата професия. Тоест, не ми отговори дали мислиш, има много. Да, има доста хора, които работят в сферата на директните композитни възстановявания, но пациенти човек, ако се притеснява от конкуренция, ако го е страх от конкуренция, той фундаментално не разбира смисъла на нашата професия, която е да даряваме повече красиви усмивки. Нали? Това е целта. Така че, конкуренцията е нещо много хубаво. Те тласка и стимулира хората да продуцират по-добри резултати. Така е. И според теб предполагам, че не всяко лечение е на всяка цена, както примерно някои, дори да не е в България, това няма значение, правят такива красиви бели зъби, които примерно не са със здрава опора в венците, нали? Да. Има ли момент, в който всъщност извинявай, казваш, виждаш го този случай, виждаш, че човека трябва да му се оправят, да кажем, фронтално лечение трябва да има, обаче пък той не иска и знаеш колко пари можеш да вземеш от него и дали да му вземеш парите или пък да го изпратиш да си ходи да си лекува венците, примерно. Да, защото е нормално, нали? Всички работят за пари. Имало е много такива случаи в практиката ми и аз не правя никакви компромиси с това нещо. Защото здравето е на първо място. И ако има човек парадонтално заболяване, то трябва да бъде първо излекувано, най-малкото, понеже ако ние направим някакви естетични възстановявания върху такива зъби и после започне лечението, парадонталното, обикновено това, което се случва е, че венеца леко слиза и на нас ще ни се появят големи тъмни триъгълници. Тоест, и нашата работа ще пострада. Така че винаги трябва в един план на лечение да има систематичност и последователност на действията. И ако такъв пациент дойде при мен и поиска лечение, от което той не само, че няма нужда, ами няма да има и бенефит. Са много малко, все по-малко са специалистите по пародонтология. Някак си тази сфера пак съвсем са доста заети. Да, и са много заети, да. Така е. Така че един апел към всички млади да се ориентират към пародонтологията, защото в един момент няма да има такива специалисти и са много търсени. Нека да правят това, което им носи удоволствие. Това е най-важното. И да го правят с съвест и с стремеж. Има ли нещо, което ненавиждаш? И в професията, и в личния си живот? Много неща. Аз съм си хейтър по принцип, така че... Доктор Пенчев е хейтър, това е топ. Да. Ненавиждам това, точно което си говорихме, когато някой се опитва да ти каже ти какво да правиш, въпреки че ти знаеш повече от него. Това е... И лесно решавам този проблем, просто не го правя. Но пациентите обичат, за щастие няма много такива пациенти, рядко се случва, но обичат да ти дават насока на твоите действия. Задължително има такива даже, които те ще ти обяснат точно какво да правиш. Нали? А в личен план какво ненавиждаш? Нещо в характера на хората или пък... Или нещо, което не обичаш да правиш и ненавиждаш да го правиш, примерно да чистиш. Да. Най-много не обичам, когато вече в края на работния ден се появи нещо допълнително, което трябва да направя, но за съжаление много често се налага. Не е свързано с клиничната дейност, с работа, когато човек е доста изморен, посветил цялото си време на нещо и му излезе ангажимент непредвиден дори, не е най-приятното нещо на света. И така. Един много близък до теб човек ми каза, че ти много добре се справяш в кухнята.
И че си шеф-майстор направо. Не съм шеф-майстор, но... И я разкажи за тази твоя светлина. То направо чак ми се дояде така. Аз съм фен на италианската кухня и обичам да приготвям разни неща вкъщи. Отново напоследък по-малко пица, време. паста, Да, там такива вредни. пармиджано, не знам си. Защо всички най-вкусни неща са толкова вредни, не знам, но... Вредни, ама пък дебели италианци, няма, нали? честно Да. казано, не съм видяла. Така е. Те дори в ресторантите ядят за предястие, при някаква паста си взимаш. Да. Сега вярвам, че ние тук в България обичаме да си ги украсяваме, да си слагаме вътре много неща. Те там е така по-малко, нали? Ами, според мен истината е, че пицата трябва да е маргарита, другите пици са измислица. Да. И пастата също е максимално опростена. Това е основата на италианската кухня. Те не са сложни, претрупани ястия. И да, обичам да приготвям някакви неща вкъщи. Мисля, че някои се получават добре. А мислил ли си, примерно като си бил по-млад, да станеш шеф-готвач? Не. Не? Не. Това го открих на по-късно. Мастер-шеф, примерно да отидеш сега. Не се излага. Не, това стана по време на COVID. Така или иначе нямаше много какво да правим. И от скука започнах да гледам някакви видеа в YouTube. И ми се стори забавно да видя дали ще стане някаква пица. Първите бяха отвратителни, но лека по лека, то като с зъбите. Първите бяха отвратителни. Ти го не е готово тесто. Ето, ако го купиш готово, то това каква пица е тогава? Да, но все пак, нали, да питам. Това е тайната, да стане добре тесто. Да, то като беше COVID-а, всички си бяхме вкъщи с едни широки янцузи и пижами, всеки яде и то не се отразяваше много. В живота си на кого се възхищаваш? Ами, на всеки човек, който прави нещо изключително. Защото хората, които правят изключителни неща, те обикновено са изключителни хора и полагат изключително много труд. Няма значение в коя сфера е. Дали в спорт, дали в професия, като някакви идоли точно конкретни. Аз не обичам тази дума много, но се възхищавам на много хора. А в личен план? Има ли така човек, който много да ти е повлиял в израстването? Да, най-много са ме повлияли родителите ми. Те за мен са големите герои. Супер, живи здрави да сте. Добре. И разбира се, в личен план, след запознанството ми и така живота ми с Роси, тя е повлияла много. Подкрепяте, нали? Да, във всяко нещо. Няма такива моменти, в които стига вече, нали? Стига с тази работа. Не, това не съм го чувал от нея. Тя ме подкрепя във всяко мое решение. Нали знаеш, за всеки успешен мъж стои една жена. Кажи, сега разбрах всъщност, че тази година ще ходиш на едно обучение в Ташкент, мисля, че беше. То... За там става въпрос, нали? Ще видим, още не е свършило, защото плановете на организаторите са да го преместят. Защото ти не спомена дестинацията и не ми беше ясно дали за там става въпрос. В Узбекистан. Най-интересното е, че хората в тази част на света, защото като кажеш Узбекистан, обикновено си представяш и всичко със стан накрая. Нещо на края на земята. Истината е, че в Казахстан, в тази част на света, също така Украйна, Русия, има изключителни колеги, които правят стоматология на извънземно ниво. Най-интересното е като се отвори Инстаграма и погледнеш един, втори, трети, четвърти профил и виждаш само супер качествени възстановявания. Направо не можеш да повярваш. Отваряш и гледаш човека. Да, живее в Астана, да кажем. Точно. Интересно. Добре, с какво работите? С какви... Виждали ли сме ние тук въобще такива композити? Да, със същите композити като нашите. При нас каквото идва, няма нещо... Голямата разлика идва в това, че там наистина конкуренцията на тема директни композитни възстановявания е страшно висока. И тези хора се стараят, защото и вече има прекалено много супер добри зъболекари, на дистални, на фронтални зъби, се стараят да излязат и на пазара и да предложат нещо още по-добро. И по този начин конкуренцията стимулира изключително високите им клинични резултати. Добре,
Какво смяташ за това разделение между вас, стоматолозите, което има? Защото аз го виждам. Така малко сте на едни групички. От какво се получава? Интереси ли е? Конкуренция ли е? Не малко знам така политически въпрос по да. някой път се случва. Ще гледам и аз политкоректно да отговоря. Не знам от какво се получава, нямам представа. Нали, всички сме едни и същи зъболекари. Така че трябва да се подкрепяме по някакъв начин. А не да се плюете един друг, при положение, че всеки един... Нали, това е много грозна дума, която използвах, но е точно така. Случват се такива неща, но... И ти като един хейтър, както каза, кажи. Аз колегите си ги уважавам и нямам към никой нищо против, точно обратното. Всеки колега може да те научи на нещо и може да видиш нещо от него, независимо в каква сфера работи, колко години опит има и дали представя най-хубавите клинични случаи или не са чак толкова добри, но всеки може да те научи на нещо. Това е така, абсолютно. Дори не само в денталната сфера, може да излезеш тук навънка и да се научиш пак да срещнеш някакъв човек в живота си, който да те научи на нещо. А какво смяташ, че би могло да ви обедини? Мислил ли си по някакъв път на този въпрос или не те интересува? Не, напротив, много ме интересува този въпрос. Мисля, че това, което трябва да ни обедини, е желанието да работим на по-високо ниво. Между другото, нивото, аз много пъти съм го казвала, нивото в България е много високо. И вие, смятам, че сравнение с много други държави. Имаме страхотни зъболекари, страхотни клиницисти, но трябва да знаем, че в другите държави също има изключителни зъболекари, да не се залъгваме. Защото наистина просто човек може да опита да отвори няколко инстаграма и да види за какво става въпрос. И то хора, които, аз мога да дам пример с студенти в 3-4 курс, които правят такива композитни възстановявания, че направо на човек свят може да му се завие. В чужбина някъде? Да, те са студенти, но нивото им е толкова високо, че тук идва обучението, в което най-вероятно студентите имат в чужбина. Те имат, понеже ги познавам конкретно тези, които визирам, те имат много голямо вътрешен стимул и са много надъхани да станат световно известни, супер успешни и те вече са. Нищо, че са трети курс. Тоест трябва да имат такъв стимул. Трябва да имат вътрешен пожар в тях. Нещо, което да ги кара да търсят... То за всяко нещо е. Ако ти гориш в това, което правиш и това, което искаш, то ще се получи рано или късно. Да. По принцип, но при вас... Но не е лесно. Не е лесно, точно така, да. Не е има лесно. период, в който дълго време няма да се получава. И този период не трябва да отказва хората. Това вече си е тук и до човек, и до характер. Някои хора, като им стане малко по-трудно и се отказват. Това си е вече друга тема, така да се каже. Да. Добре. Иначе, то всъщност за младите стоматолози ти каза, горе-долу какво би им дал като съвет. Но когато те работят в една такава, учат в една среда, която не е добре оборудвана, какво можеш да ги посъветваш? Примерно като завършат да не спират да се обучават, да ходят нещо като стажове, които да карат в клиники, защото все пак... Какво има един човек на 26 години, защото ние долу-горе по това време завършваме, 25-26. Той има едно пурпоне предтъпкано с най-ценния актив. Не пари, а време. Той няма нищо за губене. Най-често все още нямат семейства, все още нямат деца, нямат ангажименти. И единственото, което имат е безкрайно време, което могат да оползотворят. И това е времето, в което трябва да бачкат до посиняване, да се спукат от работа. Защото по този начин инвестират в бъдещите си успехи. Да, това е много важно наистина за времето. Да не го загубиш по баровете, по излизанията. Сега то вярвам, че това не може да не се изживее, но е важно да знаеш стремежът ти към какво е. Да обръщат внимание на фундамента, на основата. Защото новите технологии, те идват и си отиват. Примерно интраорални сканове
или софтуери за смайл дизайн. Това са само едни инструменти. Но основата на нашата професия е това да разбираш къде да поставиш зъба, къде да поставиш венеца, колко да е голям, колко да е широк, колко да е дълъг, как на този човек, каква форма на лицето ще му подхожда. Това е базата, това е основата. А всичко останало са просто някакви инструменти, с които работим. Те ще се променят в годините. Да, те се сменят постоянно, да се казва. Има ли нещо, което професията ти е отнела? Отнела ми е страшно много време. Време, това няма да се върне никога. Да, отнела ми е време, нерви. Едва ли има някой, който не му е отнела същото. При нас е така. И както вече споменах, ако искаш изключителни резултати, трябва да направиш нещо повече, от което другите правят. Тоест, трябва да жертваш някакво време. Ще дам пример със себе си. Когато се подготвях за курса, за който ставаше въпрос, аз трябваше да демонстрирам дистални възстановявания на хора, от които аз съм се учил как се правят дистални възстановявания, като например доктор Димов, доктор Дойчинова, доктор Чурлинов също. Това са специалисти, пред които не мога да направя нещо лошо. И тогава, преди курса, се случваше много често след работа да се прибера вкъщи, да видя детето и когато си легне, да дойда и да продължа да работя на модели, да ги документирам стъпка по стъпка, за да мога да направя хубава презентация и за да мога да оттренирам всичко, което ще покажа. Така че ако искаме да сме наистина да се представим добре в нещо, трябва да положим малко повече усилия, отколкото сме свикнали да полагаме, може би по принцип. Да, това е много, да дойдеш наистина вечерта Да, случва се до 2-3. До 2-3, мале. С хубава музика и една бира, всичко се става от само себе си. Като каза музика, в каква атмосфера обичаш да работиш? Какво предпочиташ? Тишина или да си... Или малко шегички такива... Гледам да все пак да се съобразявам, поне в това мога да се съобразя с пациентите си. И не си пускам музиката, която най-често аз слушам, защото може да им дойде малко too much. Рок ли е? Метал? Рок, метал, да. Жица. Но обикновено си слушаме ванила и... Тоест не е пълна тишина, така да има нещо за фон. С стажантите ми много се шегуваме. Надявам се да ползвам различни шеги, да не са всеки път една и съща, защото не знаеш, ние за лекарите сме известни с това, че запомняме една тъпа шега и я повтаряме само непрекъснато. И асистентите накрая вече се правят, че се смеят, защото... Да, защото ти го казваш на пациента. Да, трябва да се направи, че му е смешно, защото може да я кажеш пак после. А ти всъщност с асистент ли работиш? Когато има възможност, когато... Да, предпочитам да работя с асистент. За жалост не всеки път се случва. С стажанти аз обичам да работя с млади хора. Я кажи, ако си на самотен остров, така, и можеш да вземеш със себе си само един човек и едно нещо. Материал. Какво ще вземеш? Само един човек. Само един човек. Значи няма да искам да разделям Роси и Бела. Тогава не знам. Само ще съм си. Иначе трябва да разделя детето от майка, което не е окей. Само едно нещо. Самотния остров, има ли сняг? Да вземеш ските ли? Да, примерно. Поне нещо да правиш. Много интересен въпрос. Наистина не знам. Може би някакъв харпун, за да се науча да ловя риба и да мога да се прехранвам. Харпун. А телефон? Той не ти трябва, може би, защото няма да имаш обхват. Но виж, не ти хрумна това да го кажеш. Ползваш ли си телефона? Ако е самотен, няма да има обхват, нали е самотен? А ползваш ли телефон много ти? Ползвам го. Как да не го ползвам? Да. Не знам, да. А има ли... Можеш ли, примерно, да останеш без телефон? Това е проблем на нашето съвремие. Много сме зависими от социалните мрежи, от телефоните, но може да ги използваме пак като всяко нещо. Може да е лошо, може да е добро, зависи как го използваме и как работя в нашите ръце. Ако
пристрастяването ни към телефона е свързано с това да си демонстрираме клиничната работа и да гледаме грешките си, които правим. Понякога дори някой негативен коментар. Това е нормално. Не е непременно да означава, че някой иска да каже нещо лошо. Просто негативните коментари са част от процеса. Но демонстрирайки работата си в социалните мрежи, използвайки телефон за това, той може да ни е ценен. Добре, можеш ли да останеш без телефона? Е така, примерно, за един ден? Мога и за повече. И съм оставал. Не е проблем. И си оставал? Да. Случвало се. Къде си бил, че да си оставал? На самотен остров? На Северния полюс. Не си ли сходил там? Да, не на самия полюс, но на най-северната възможна земя. Един остров, архипелаг. Така. Свалбард, който е част от норвежката територия. Там няма обхват. И какво търсиш ти там? Бели мечки, обикаляш с моторни шини. Видя ли бела мечка? Да. Наистина? Да. Ма отблизо ли? За щастие не от прекалено близо, беше с... Нямаше да си тук. Нямаше да си говорим сега. Но там се случва много често бялата мечка да е на вратата на хотела. Заради това те си имат такова правило, че всички къщи, всички хотели, колите дори се оставят винаги отключени, за да може, ако някой го подгони, да се скри. И това често се случва там. Да. Но ние си бяхме с гид, гида е с пушка и пистолет, за да може да гръм. А ти си отишъл там, няма, може би, свързано с работата ми и така просто... Не, за удоволствие. Там. Ако работата ми ме отведе там, това ще е интересно. Да, да обучаваме свалбардски зъболекари. Не. Това е много интересно. Колко време пътувахте от там? То се пътуваше през Истанбул до Осло, от Осло. Най-интересното е, че Осло е страшно на север, а полета е 3 часа право на север оттам. Може да си представи човек колко северна земя е Свалбард. Пътувахме, един ден в посока е. Да. Общо взето. С семейството? Да, с Роси бях. Предполагам, че детето не си... То е забранено. Там мисля, че до 14 годишна възраст нямаш право да водиш придружител на под 14 или под 16. Едно от двете беше. Има си специални правила. То е малко като експедиция, не е точно екскурзия. То не е екскурзия, но пак, нали, така се казва. Иначе е ясно, че те отиваш там и не се знае дали ще се върнеш по принцип. Не, чак толкова страшно. Като казваш... Хората са отговорни, така че няма проблем. Но минахме около 700 км на моторна шейна за една седмица и беше много готин експириенс на минус 35. Интересно е. Майко. Ние тук се оплакваме на минус 10, ако стане. Да. Кой знае там какво е. После нулата ти се струва като жига. Да. Ще е интересно това. Ти обичаш да пътуваш много? Да, като имам време, гледам да го оползотворявам в пътуване. Мисля, че това обогатява мирогледа на човек. Има ли моменти, в които искаш да останеш сам със себе си? Говоря наистина и без семейство, защото според мен всеки човек има... И какво правиш в тези моменти? Играеш шах на телефона. Банята ли се заключваш? Играеш шах на телефона? Да, аз обичам така да си релаксирам. Играя си шах и това правя. Мен това много ме дразни. Да играеш шах? Да, защото и Жоро си играе някакви неща. Не го разбирам. Това направо си е пристрастяване, според мен. Но пък ето ти казваш, така се отпускаш. Да. Някак се проветрява съзнанието. Да, не гледаш нещо, не правиш някакви такива ритуали, нещо да имаш. Да, нямам такива неща. Идваш така от дзен, както да почнем. Цяло избягвам всякакви секти. Добре. Кажи сега, какво е по-трудно да направиш един перфектен случай или да останеш верен на принципите си? Първото е невъзможно. То няма перфектен случай. Това е само в твоето учи, че няма. Не съществува перфектен случай. Човек колкото повече работи, колкото повече се опитва да влезе в детайла на това, което прави, толкова повече разбира, че да достигнеш някакъв перфектен резултат е абсолютно невъзможно. Всеки път той ще вижда, че нещо не е направил така, както му се иска да бъде. Но този процес няма край. Той е безкрайен. Добре. А втората част каква беше на въпроса? За това, че да останеш верен на принципите си. Ти каза също. Когато човек не е зависим от някакви материални
неща, много лесно може да остане верен на принципите си. Когато не мисли за някакви тежки кредити, някакви финанси, които трябва непременно да осигури. То е трудно пък да нямаш такива, да ти кажа в днешно време. В България, особено всеки почти е на кредит. Разбира се, че всеки човек кредит е нещо много хубаво и това е инструмент. Но ние трябва да внимаваме какви мечти имаме. Това е моето виждане по този въпрос. Когато мечтите ни са свързани с големи разходи, ние ги виждаме като финансови разходи, но реалността е, че ние ще изразходваме времето си. И финансите, докато те имат някакъв край, нали, т.е. ние можем да постигнем някакви финанси, времето не можем да си го върнем повече. И не можеш, така е. И когато ние купим нещо скъпо, от което не сме сигурни дали имаме нужда, то ще ни изяде това време. Така или иначе. Добре, но когато някой идва при теб за естетични възстановявания, това не е здраве, това е красота. Така е. Нали, повечето пъти човек идва, защото иска да изглежда по-красив, да има по-хубава усмивка, видяла някой някъде и така нататък. И ти всъщност за това нещо, защо да не вземеш повече пари? Но вече ако някой дойде и ти каже, че го боли нещо, има проблем, било то с канали или ще с какво ще бъде, и вече за здравето, тогава може би ти можеш ако човека няма възможност да си плати, да намалиш, нали, примерно, от цената и от това, но вече за естетика не може да... Говоря по-скоро за принципите от гледна точка на финансовата част. От гледна точка на финансовата част, когато става въпрос наистина за здраве, защото аз работя много дистални възстановявания и там вече здравето е на първо място. Естетиката пациентите не я виждат чак толкова много. Въпреки, че аз на изрази от рода на за какво я правиш тази фисура на горния седми зъб, какво толкова много не ми харесва. Виж гладката пломба, нали, от едно време. Да, такъв тип мислене не ми допада на мен. Аз смятам, че щом я има и природата я направила, нашата работа е да я направим ние. По възможно най-близкия начин до естествения изглед. Но що се отнася до естетичните възстановявания, да, те не са пряко свързани с здравето на пациента в този смисъл, но те му дават щастие в живота. Така е. Така че ние отново правим нещо, допринасяме този човек да се чувства по-добре. А когато той се чувства по-добре, е по-здрав. И да, не всеки го разбира, нали? Но различни пациенти, различни хора, както се казва. Да. Аз искам да повдигна една тема, така по-деликатно, във връзка с... в България много често се правят кампании, които са благотворителни по каквито и да е казуси. Как би могъл да агитираш хората да бъдат по-добри? Повдигам тази тема, защото смятам, че доброто е заразно, всички хора са го казвали. Да. Без да изтъквам разни неща, разбира се, които знам за теб. Интересно ми е... Има много хора с възможности, които не го правят. На мен много голямо впечатление ми направи доктор Александър Митев от Търново, с който сме приятели. Това беше първата лекция изобщо пред по-голяма аудитория, в която взех участие. И много се изкефих, когато той ми каза, че средствата, които ще съберем от тази лекция, ще бъдат за благотворителна кауза. Да. Тогава си спомням, че се събраха доста хора и сумата беше така добра. И да си част от нещо такова е много приятно. Да знаеш, че си помогна на някой. Да. Може би трябва по-често да се правят. Ето това нещо, според мен, което беше тогава там във Велико Търново,
обедини. То беше няколко много години даже. Да. И доста мисля, добри че с доктор зъболекари Пашов взеха. май беше... И доктор Пашов, Да. доктор Панов, доктор Венци Много, Станков, да, ето, много доктор хора. Младен Камбов. Много хора взеха. Сега ще изтърва толкова. Да, И няма Пиер, нужда, разбира се, доктор да Димитров. ги... Да, много хора взеха участие и наистина това беше една от най-хубавите И инициативи. най-смислените, може би. най-смислените инициативи такива в лекции. нашата гилдия, Да. които са се провеждали. Трябва просто да се правят по-често такъв тип кампании, според мен, защото вие така или иначе имате много какво да покажете и да кажете на хората. Съгласен съм, това са хубави инициативи. Да, и ако се правят, понеже знам, че си така отворен за тези неща и за това исках да повдигна въпроса. Кажи сега, как искаш да те запомнят колегите ти? Оле-ле. Примерно след 20 години се сещат за доктор Калоян Да. Пенчев. Да. Или я да не те помнят. Не, аз не мисля, че ние сме способни с нашата работа да оставим чак пък така следа, че да останем запомнени от колегите. Аз съм такъв човек, че много малко ме интересува мнението общо взето за мен. Интересувам се какво мислят близките ми хора за мен, близките ми приятели. Разбира се, имам колеги много близки приятели. Да. Но аз гледам да правя това, което считам за правилно, а какво и как ще го запомня, това не е моя работа. И не ме вълнува чак толкова много. Нали, бих бил щастлив, ако помогна на някой човек да постига по-добри клинични резултати. Това ме прави щастлив. Като видя някой колега, с който сме си писали, обсъждали или бил част от мой курс, който показва нещо красиво, или дори който не е бил част от моя курс, просто имаме комуникация някаква. Да. Много ме зарежда това положително. Защото се кефя хората, като правят красиви неща. Аз мисля, че успяваш да зареждаш хората и с клиничните случаи в социалните мрежи и дори на такива обучения, които си взима участие. Хората говорят само хубави неща за теб. И да не е така, не е проблем. Не, толкова не беше така, нямаше да ти го кажа, нали? Примерно нищо нямаше да кажа по принцип. Нали? Но това е така всеобщо, да, като съм коментирала след курса, който проведохме, нали, съм говорила за теб и винаги отсреща, нали, хората са били... Повечето в курса ми бяха приятели, ще мълчи някой. Не, аз не тях. Говоря с доктори, с които ние сме работили казвам ние, защото, нали, аз в Патриция, това имам предвид, там курсове и така нататък се правят. Но общо взето, като се замисля, работата работи повече върху нас, колкото ние върху нея. Ние се променяме страшно много заради това, което правим и това, което работим. И това, кой ще нас запомни, най-много запомнят близките ни хора. Те най-много запомнят ние колко сме работили. Не толкова колегите, не толкова пациентите, а нашето семейство. Те знаят колко пъти е нямало, колко време сме жертвали. Така е, да. Той така, между другото, доктор Дамянов, той беше казал, че иска един ден, нали, децата му да не казват, да не помнят, той тата беше, се го нямаше, нали. Да. Се беше на работа, защото има много, дори да не сте в денталната сфера, има много деца, които така говорят за родителите. Тата го няма, нали, на работа. Това не искам да си каже моето дете. Да, това ако успееш да направиш, мисля, че ще бъдеш успешен баща. Живота е поредица от много избори. И ние, правейки един избор, трябва да си носим последствията за него. И когато избереш, то няма баланс, няма такова нещо. Аз тази дума много не я харесвам, защото ти не можеш да си балансиран. Аз мисля да те питам, но разбрах, че няма смисъл. Да, няма. Баланса, то нищо хубаво в този свят не се е родило от балансирани хора. Особено Зодия Везни, това. Зодия Крокодил. Но баланса не води до нищо добро според мен. Когато аз съм много небалансиран. Когато съм в работата си, мисля само за работа. Искам само в това да съм концентриран. Когато съм си със семейството, гледам да отделям времето само на тях.
И дори да има нещо по-спешно, не мога в момента да се занимавам. Когато се върна, тогава ще мисля какво да правя. Ето, значи горе-долу има някакъв баланс. Това не е това точно баланс. Това ти в майндсета, нали? Ти така... Аз съм готов да работя няколко дена плътно, дори да остана до по-късно на работа. Няма такова нещо при мен като работно време. Оставаме колкото е необходимо. Не работя от 9 до 5. Някой път работя до 11. Както дойде. Според това какво трябва да свърша. И трябва да си завърша нещата, тези, които съм започнал. След което, обаче, мога да си освободя цяла седмица да не ходя на работа и да си почивам. Но това не е баланс, то е точно обратното. И пак намерил си по някакъв начин да... Да се отдавам на почивка и на работа едновременно. Да не използваме думата да балансираш. Да. В практиката си има ли нещо, без което не можеш? Примерно идваш на работа, почваш случай, виждаш, че нещо липсва, става въпрос, примерно, не работи, дали ще е машина или инструмент и да си кажеш, не, нямам как да го направя без това. Да. Едното нещо е микроскопа ми. За щастие имам два, тъй че ако един е се счупи, отивам на другия. За сега не се е случило такова нещо. Но и композита ми. Без инструменти мога да взема някакви други инструменти, всякакви, но композита е нещо, което трудно бих могъл да заместя. Защото съм свикнал с него, защото мисля, че е най-добрия възможен за фронтални възстановявания и няма алтернатива на този етап. По-нататък може би ще се появят, разбира се. Композитите са... Ти работиш с няколко по принцип, не работиш само с един. Основният си е един, не знам дали може да го казваме. Може, разбира се, няма проблем. То даже най-вероятно някакви хора сигурно ще и попитат. Те знаят. Да, но с астерията си завършвам фронталните възстановявания, защото начинът, по който той се полира, няма еквивалент. Поне аз не съм видял такъв. И без него наистина не мога на този етап. Композитите се развиват много бързо. Само човек като се замисли до преди 10 години какви бяха и само за 10 години как са се развили, това може би отговаря на по-предният ти въпрос за... Индустрията тласка хората, зъболекарите да работят в сферата на директните композитни възстановявания, защото така или иначе много композити се правят. Или пък може би обратното, това, че много зъболекари работят, провокират фирмите да създават все по-добри материали, все по-нови, все по-хубаво полиращи се, с по-добро... То взаимно най-вероятно. Добро нанасене, това се потенцира. Фирмите са много важни, с които вие работите със сигурност, нали? Като... И моето виждане е, че това е бъдещето. Аз мисля, че композита има огромно бъдеще. Кой знае след 10 години още какви ще има композити? Дай Боже да са още по-хубави. Не се знае, Живи здрави, Добре. Кажи ми сега, ако можеш да кажеш нещо на 20 годишното си ти, какво ще бъде? Нищо не променя и продължава по абсолютно същия начин. Това бих казал. Благодаря ти за този разговор. Беше, смятам, доста искрен. Аз не мога по друг начин. Благодаря и на всички вас, които ни гледахте. Искам да благодаря специално на тези от вас, които са влезнали, абонирали са се за канала, които сте тук, предполагам, в момента сте гледали епизода специално заради нашия гост, доктор Калуян Пенчев. Но съм изключително благодарна за това, че все по-често хора се свързват с мен и изказват своето мнение и благодарност за това, че всъщност този подкаст се опитва и успява до някъде да обедини тази общност в денталната общност и аз всъщност съм много щастлива за това. Заедно с фирма Патриция, които стоят зад този подкаст, също сме много благодарни за това нещо и за вашия отзив. И нямаме търпение да се развиваме все повече и повече. Ако искате нещо да ни напишете, да ни кажете някакви отзиви или кой друг гост искате да видите тук, може да оставите коментар. И до нови срещи!